В ФБ Лига е Симеон Василев, все още в тинейджерска възраст. ЦСКА трябва да постави под напрежение тези футболисти. Ще видим дали ще го направи. Пас за Фернандо Каранга. Тобиас Хайнц. Добре пое топката на норвежеца. Шанс за Хайнц. Още едно спасяване. Този път той е на вратаря на Петър Маринов. На вратаря на домакините Петър Маринов. Великолепно начало на двубоя в тези първи. Тибо Вион. Отново като ляв крайен защитник. Още една дълга топка за Тобиас Хайнц. Този път норвежеца не успя да отправи удар към Петър Маринов. Възможност пред Станислав Шо. Карагарен се опитва да бъде изключително агресивен срещу Фетон. Дали заради неговите действия, дали заради пасивността на Фаетон, но за сега Крагарен няма. Не на цели Станислав Шопов. Ударите са равни. Тибо Вион. Амос Юга атакува топката. Тя е посрещната от Теодор Иванов. Радослав Кирилов срещу Матвей. Тибо Вион за Фаетон изостава. Още една висока топка, която отива към Хайнц. Фернандо Каранга продължава с глава, но прати топката в футболиста на червените, които след изгонването на Пищевич са вратаря Петър Маринов, четворката в защита Симеон Василев, Росен Божинов, Теодор Иванов и Бирсент Карагарен, Умар Баев и, разбира се, неизменно свързан през годините и с дублиращия тим на ЦСКА 1948 Валентин Илиев, след като беше части от първия тим. Скаршем. Подаване от Скаршем за Сприля, който при приземяването удари Теодор Иванов. Фаетон. Добра възможност пред ЦСКА. Фаетон в наказателното поле. Хайнц с едно за Линцет. Паса е неточен. Махмутович срещу Сердюк. Стойчев. Вион. Отново футболист в червено изпитва болка. Топка на далечната града. Линцет не успя да я задържи в игрището. Християн Петров. Линцет отново търси подаване с едно докосване. Този път за Фаетон. Ще стигне ли до топката Радослав Киров? Мощен спринт от Християн Петров, но Киров по принцип е по-бърз. На игрището е Рамби Дунга. Какво е състоянието обаче на Тобиас Хайнц?